Що да не го изяде, аз как ви ям буламаците? Toi, j'en marre de blabitude. Si d'un bois de fer, ton cisateur, Не, мила, люта ми е ton супата. lit rendu. Да, лютичка е много. Et toi, sans pas, ton petit, je l'avais Изчакай 2 минути да се тръгне и ги почни, моля ти се. Кой? les fleurs de moi, Те минути там са на... tant si soit l'heure. Изчакай 2 минути преди да ги изядеш. Да тръгна, да. Трябва да гримира. Обе, боже. Поне нещо тук да... Няма да пиеш нещо. Да тръгна, да не ми хрупате и тогава. Шегота ми директно. Ти sans ça, отиди на другия диван. Как? Е малко тук, така. И тук. Аз... Ей така. Оле, ау, ай. Да, сега искаш да ми се покаже през другата за... Чуда се как да се облека. Така си много добре. Сложи си тази с кръста. Това е потник. Всеки дезина много е хубаво. Кичозен до On хубаво. vise en serre, dans Ще кажа, това няма други дрехи. Маме, един танц. dans les grains Да не До тук всичко е Кен Ли, искам само да ти кажа. Текстовете са от автора на Кен Ли. Разположена ли? Към кого си неразположена? Натисни го! Ма пее му и го натиска. Санчо Флек. Анчо. Антифлек. Дуто флек. Значи Деси не съм я познавала добре, обаче съм чувала от много места, Изключителен че е талант. Легенда. с страхотно чувство за хумор и че е много весела. Не и съм много очаквал. смешна. Наистина, я. Но това е талант, който чуваш. Не гласа, това да може да прескачаш. Някой книги се казва шизофрения. Но текстовете са... Удари черния дроб. Ама, затова ли съм Танаел да ме стряскаш? Ранно събуждане. Хора, много се разигай. Биг Брадър, не го показвате това. Напротив, покажи го, нека да видят, загряваше, че после съм ще- вип и масажистката ми е такава.